Здравейте, аз съм Dirt 2 и продължаваме с превъртенето на Рос. Шикувам се, естествено. Нека да продължим тук, нали така беше? 8 обиколки! Давам на Севич. 8 обиколки след това състезание. Драги зрители, днес е Клан ТВ. Аз избирам моят Citroen, не знам си какъв. Оф, Citroen, аз пък Subaru Impreza VRX STI. Не са най-много готин като дизайн. Много ми харесва. 8 обиколки, както ви казах. Е, така ще са ми настройките. Кент Кауфман. Ще те изям. До края състезанието пожелавам приятни 8 обиколки. Мога да се включат някакъв време. Guys.
Така, надявам се да сте доволни. Доста спорвано състезание беше с Кен Блок. Всъщност на пистата имаше само две коли, моята е на Кен Блок. Наистина беше доста интересно. Още кога беше? Около втората обиколка се залепих за него. Не. Около трета-четвърта обиколка започнахме да дърпаме на другите. Виждате каква е разликата. 6 секунди. Аз 7 секунди съм от третия. Което е наистина голяма разлика. И около 8 минути ми. Така, взех го състезанието отново. 20-то ниво дигнахме тъкмо. И на 24-то ниво, виждате, ще се отворят X Games America. Така. Сега отидем в Хърватия на Райд, нали така? Да. Не знам дали ще се справя. Ох, трябва какво нещо. Ето това. Monster Energy го оставям. Етикетчетата му отстрани. Това ми е, както знаете, в нов град ми е любимият райд. Ай, лека-болека започнах да ги харесвам. Виждате, има двама още с моят хамър. Няма с това да не е проблем. Така, стискайте палци, надявам се да стигне времето все пак и до финала.
така, видяхте малко провали. Наистина голям... Много тук катастрофи ставаха изобщо. В началото се блъсна Уил Кинг, след това Пиер Бернард в водата там, видяхте цялата група се забави. Кейти Джастис се опита да ме изпревари и се удари някъде. Това беше за този епизод, надявам се да ви е харесал и до следващия път. Oh! Oh!